Никой. Афганистан? Афганистан? Не, мароканци са. Марокко? Мароканци са от Маракеш. Франси? Франси? Говорят френски. Френски говорят. Говорят ли френски? Да. Comment ça va? Ça va bien? Ça va? Ça va bien? Dans la tête? Окей. You? Ами да, на търкане показват колина, имат кръв в лицата, ама лежат тук като част от са. Долата със окото, грамо. Давай. Чакай, не съм говорил с него вариански. Само френски. Само френски, той знае. Не, единия знае английски. Обаче много лошо. Вие като спирахте водач, видяхте ли да ви Не, значи тираджията, като слязал, тираджията ги е видял, че са скрили и тук и така. И те след това излизат и съответно казват, че четвъртия е избягал. Казват, че тези тримата са от... Да, казват, че тези тримата са от Маракеш, четвъртия е бил от Агадир. Дали е така, един Господ знае. Въпросът е, че твърдят, че има и четвърти човек. Just a little time, everything will be okay. Сега, извикайте. Красьо! Я извикай тираджията да дойде да им обяснява вече да знаят. Така ли? Защото той го е видял. Да, той го видял точно. Той се е въртял. Не, избяга бе. Go on. Do you have his number or his name? No. Where he from? He is from Bulgaria. Bulgaria. Telephone? Yok. Telephone? Telephone to the driver. Yok, no. Аз ги питах също дали е българин, казаха ми, че не е. Казаха ми, че е мароканец той. Ама колата пък е българска. Okay. Now we will come help. Don't worry about this. А този е? Да, също има. Отзад идват май. Линейката ли е това? Линейката дойде тук. Да може да ги осветява и да ги вижда. И да му каже първа помощ. Линейката отстрани.